Това ден продължава, уважаеми зрители. 15% увеличение на цените на жилищата у нас за последната една година. Данните не си ги измисляме, са на националната статистика. И на база на тези данни сега ще си говорим заедно с консултанта по недвижими имоти и анализатор Добромир Ганев, когато включваме на пряката ни линия. Здравейте, господин Ганев. Да, здравейте, добро утро. Какво ни показва това число 15%? За поскъпване на жилищата у нас за последната една година имаме, разбира се, и графики от последното тримесечие, ако не се лъжа. Второто тримесечие, представайте, на 24-та година. Всъщност това са данни за второто тримесечие на 24-та година. Да. Данните от НСИ излизат малко по-късничко. Това, което може да кажем, е, че 16% е ръста на индекса в София, 6% е в Пловдив, 15,9% е в Варна и 16,7% е в Бургас. И в повечето, в първите три града, и в София, и в Пловдив, и в Варна, всъщност имаме намаление на ръста спрямо първото тримесечие. Освен това, трябва да кажем, че това е ръст за второ тримесечие към същия период на миналата година, не за цялата година. Така че пазара продължава да бъде много активен. Това го виждаме и дори и по взетото решение от БНБ да се пак по някакъв начин да оптимизира ипотечните кредити, да. Точно така, да направи малко по-консервативна опозицията на банките, търговските банки. Добре, господин Ганев, към вас като формат решихме да поканим и професор Гарабет Минасян, който е економист-експерт и той е вече тук при мен в студиото. Професоре, добре дошли първо. Добър ден. И това, което коментирахме като първо число е тези 15% увеличение на цените на жилищата у нас за последната година. 16% каза господин Ганев, като обаче направи една оговорка и един много важен нюанс за мен, че намаление се бележи на ръста спрямо първото тримесечие на тази година. Иначе спрямо сравнението с миналата година сме добре. Въпросът е, че сякаш има леко така спадане в тази тенденция, ако сравняваме първо и второ тримесечие. Важен ли е този детайл от икономическа гледна точка? Вижте, знаете ли, когато говорим за цените на жилищата показват, демонстрират по някакъв начин вътрешните проблеми, които протичат в икономиката. За разлика от цените на хранителните стоки, които моментално реагират. Да. И ако погледнем динамиката на цените на жилища, общо взето винаги има такъв ръст. И независимо от колебанията през отделните периоди, през отделните тримесечия, ако погледнем какво става в Европейския съюз, примерно, и в тези страни, с които ние сме сравними, това са тези страни, които преди това бяхме членове на СИФА, сега сме членове на Европейския съюз. Те са общо 9 страни. Както и да е, независимо от колебанията и вариациите, такива вариации има, те са следствие и от вътрешни проблеми и от случайни такива промени. Общо взето има някаква сходна такава тенденция, както в Европейския съюз, като цяло, така и при нас, така и в тези страни, които са на нашего брата. При тия страни, към които ние така се числим и можем да се сравняваме, това са тези страни, за които споменах, общо взето прираста на цените е най-висок в Европа. Значи, посоката, тенденцията на изменение и така, динамиката е сходна, но е на различни етажи. Дайте да обобщим сега. Тенденцията каква е? В продължаване на активен пазар или по-скоро на леко успокояване и спад в... Вижте, не трябва да говорим само за пазара, а за конюнктурата изобщо в икономиката. Защо се търсят жилища? Например, сега, ако погледнем какво става при нас, паралелно с увеличаването на жилищата се увеличават и незаетите жилища. Оценката на незаетите жилища е много повече експертна, отколкото на действително статическа, защото там не може да се водят такива неща. Но това, което трябва да знаем, че нашите цени по един или друг начин, явно или неявно, те гравитират, имат такава тенденция за гравитиране към европейските реалности.
И това е причината, поради която ние следваме по някакъв начин европейската тенденция и към нея прибавяме нашата собствена специфика. Това е причината, поради която ако цените, примерно, в Европа вървят така, ние вървим паралелно, почти паралелно с тях, но на много по-висок етаж. Защо на по-висок етаж? Затова, защото догонваме тая ценова разлика. И сега, ако погледнем динамиката в малко по-дълъг период, има известен период, който е така хармоничен. Нали? Това е преди възникването на COVID-а. Възникването на COVID-а обърква нещата. Искам обаче да се концентрираме и фокуса да бъде от тук нататък. Какво следва като прогнозни ваши оценки? Винаги се стреми човек да предвиди прогнозите. Нали? Макар, да. Че, да, да, макар да. Че принцип на нашето макроикономическо управление е, ще я караме така, пък като се случи нещо друго, тогава ще мислим, нали, което е абсолютно пак. Погрешно. Ами, за да се върна и към господин Ганев. Вижте, отново, ако погледнем, трябва да се съобразяваме с европейската динамика. Ние следваме, отново казвам, тази динамика, но на по-висок етаж. Това, което е европейската динамика, дори има спад на годишна основа на цените на жилищата в Европа. Това е, например, 23-та година. Спад. Спад на цените, да, отрицателен, значи статистиката на Евростат тоест казва, че този спад е около 2-3%. Тоест може да се задава един такъв процес у нас като тенденция? Не, при нас също има спад на темповете на прираст на цените, но сме далеч от отрицателни. Нали? Той спада и отново тръгва нагоре. Разбрах ви. Връщам се сега към господин Ганев, за да поговорим какво е вашето пък впечатление, господин Ганев, по отношение. Сега говорим за числата за тази година, но ако погледнем в далечна перспектива като прогнози, как ви се струва? На къде ще тръгне самия процес, тенденция? Аз мисля, че винаги е трудно да прогнозираме в много далечен план. Вероятно следващите 6 месеца можем да мислим какво би се случило на база на ситуацията на пазара. Това, което е характерно за сегашната ситуация, е, че има много позитивни фактори, които влияят на пазара на недвижима собственост, най-вече на тази на жилищни имоти, то в големите градове. За да, така, да подкрепя професора, бих казал, че от една страна ние изобщо не сме с най-висок темп на ръстовете на цените в Европейския съюз. Някъде по средата си, мисля, че беше 10-то или 11-то място за първото тримесечие на тази година. Освен всичко друго, трябва да кажем, че ние за последните 15-ти години достигнахме от 27-8% съотношение на доходите ни към средноевропейските до към 62-3, мисля, че бяха последните данни. Това е много важен фактор за покачването на жилищната собственост в страната. Жилищната собственост е, може би, един от най-приятните начини да хората да инвестират, да спестяват, т.е. да вкарват своите спестявания в някакви активи. Много познат начин, бих казал, и много популярен в нашата народопсихология. Другото, което трябва да кажем е, че ще се влияе пазара от малкото предлагане. Очакванията за влизането ни в Европейския съюз кара някои собственици да очакват, разбира се, някакво покачване и много от тях спират продажбите. И ние виждаме в последната година наистина намаляне на предлагането на вторичния пазар, а включително инвеститорите не бяха толкова активни. Това намаление, което сега забелязваме второто тримесечие, ако го добавим към данните, които излязаха за новото строителство, виждаме, че там пък се увеличава новото строителство, което намалява натиска върху цените и затова виждаме някакъв спад. Увеличението в големите градове е с по 20-30% на разгърната застроена площ, като започнато ново строителство. Моите очаквания за следващия период, имайки предвид, че колкото и да е малко тия рестрикции на БНБ, може би ще видим леко намаление на обема от сделки, т.е. пак намаление на ръстовете, защото ние от началото на годината виждаме ръстове в основните градове. Но казвате, ще има намаляване на сделките?
намаляване на ръстовете, вероятно, защото хората с ниски доходи, най-ниски доходи в извън основните няколко града ще имат затруднения за в момента за получаване на някакво ипотечно финансиране. И това видяхме, между другото, и в онзи момент, когато всички очакваха, че лихвите по кредити се увеличават преди година и половина. И тогава видяхме същия процес. Не знам колко, какво може да очакваме като някакво намаление. Може и да няма, но предполагам, че ще се отрази това нещо на пазара. Надявам се и така, хората, които са физически собственици, физически лица на недвижими имоти, да не очакват следващо някакво голямо покачване, а тия, които имат нужда от продажба, да излязат на пазара. Благодаря ви много, господин Ганев, за този разговор и за това, че отделихте от времето си да се включите в нашия ефир. Надявам се да е била полезна информацията за нашите зрители. Професора, с вас да си завършим разговора и през чисто икономическата гледна точка, през новите правила, за които говорихме и разказахме на БНБ за ипотечното кредитиране, с промяна в правилата, с опит за оптимизиране, иначе казано. Какъв е съветът ви към хората? Има много хора, които в момента се колебаят дали да изчакат с надежда да паднат цените на имотите и тогава да пристъпят към купуване на имот или напротив да действат, защото изобщо не е ясно какво ще се случи. Вижте, дългосрочната тенденция на цените на жилищата винаги ще бъде нагоре. Затова, защото ние имаме да догонваме европейските цени. Ние се стремим към европейските цени, съобразяваме се с европейските цени и тези ефекти преливат от Европа към нас. Е неизбежно. Ние трябва да се приближаваме към европейските цени. Но въпросът е защо хората предпочитат да купуват жилища тогава, когато на настоящия етап нямат такава голяма нужда от жилища. Въпросът е, че купуването на жилища е най-сериозната инвестиция у нас към настоящия момент. И въпросът е защо е така и какво трябва да се направи, за да се промени това, за да отидат парите и капиталите не в замразяването в вид на жилища, а в стимулирането на производството. Това е същността на икономиката и това е същността на регулациите, които макроикономическото управление трябва да приеми, така че капиталите да бъдат насочени не към замразяването им, което е абсолютно неразумно и дори глупо от икономическа гледна точка, а да отидат за стимулиране на промишленото производство, най-вече промишленото производство. И тук опираме до начина на инвестиране. Той, освен инвестирането в жилища, най-сериозният начин за инвестиране е на фондовата борса. Обаче фондовата борса все още не предлага необходимите условия и сигурност преди всичко, за да привлече свободните капитали, които неизбежно се натрупват. Нали? Както от страна на населението, така и от страна на инвеститорите. И ако погледнем какво става до и в София, и сега като идвах, нали, и гледах наляво и надясно строителството. Такова едно набъчкване на строителни обекти, които изникват за нула време, нали? Затова, защото тези, които строят, те знаят и те чувстват, че хората натрупват определени финансови ресурси и тия финансови ресурси се стремят по някакъв начин да ги материализират. Единственият начин е този. Другият начин какъв е? Ми да купуваш злато, да речем. То не е толкова проста работа. А иначе, тук идва и въпроса за регулирането на този пазар, така че инвестирането в жилища да не бъде просто една такава безплатна инвестиция, така да се каже, а да създава определени трудности, които да стимулират хората и депозиторите да мислят какви други начини биха намерили, за да оползотворят своите собствени средства. Благодаря ви много, професоре, за това, че дойдохте тук в студиото и дадохте тези полезни и практични съвети към хората, да наредим и икономическата картина, защото сякаш сме се фиксирали да редим политическия пъзел ежедневно и картината на политическия терен, а всъщност в периферията остават и ето такива въпроси. Хората се колебаят, вълнуват се от други неща, не само от това кой с кого ще управлява и дали ще има кабинет редовен, който между другото е необходим пък за стабилността на икономиката на страната ни, но това е една друга тема, в която ще влезем при следващото ви гостуване тук. Да. Ще ви очаквам. Благодаря ви. Сега